Господи, слава да бъде името Ти. Събрани сме с баба и трима, малко повече в Твоето име. Вярваме, че си посред нас. Молим Те да ни помилваш, да ни благословиш. Господи, ето желаеме да славим името Ти, да си спомним за Твоето славно Рождество преди 2000. Господи, и 19 години Ти се роди на тази земя, за да донесеш мир на ония, които уповават на живия Бог, да спасиш Божиите чеда, да обърнеш загубените Божии чеда, да се върнат при Своя Отец и да наследат вечен живот. Помогни и да опазим вярата до край. За да не ви да се отклоним и да загубиме вечния живот, който Ти си ни подарил, който не можем и да го оцениме, какво огромно съкровище е да имаме вечен живот, затова ни помага и когато идват съблазни, изкушения, хитрости на лукавия, да го отричаме, отсичаме по всякакъв начин. Молим Те да благословиш тази вечер всички богослужения, в този град, в цялата страна и в целия свят, където ще се събират и ще славят името Ти християни. Молим Те да благословиш всички Ти около 2 милиарда християни по лицето на света, за което Ти си пролял кръвта си, умрял си, за да ги направиш свои братя и сестри и да им подариш вечен живот в Твоето царство. Благодариме Ти, Господи, нека и ние да бъдем между ония, които ще бъдат на тайната и на сватбената вечера в съдния ден на Агнеца Божий. Помогни ни да устоим до край. Помогни ни да Те славим с дух и с истина и да живееме според Твоята воля, според Твоите наставления, според Твоето Слово. Кланяме Ти се и Те величаваме, Свята Тройце, Отец, Син и Светия Дух, сега и всякога. Амин. Амин. Слънце, то и звездите.
proște dojde la slavă, sam țarea nas leta, iar mai dojde la zeme, trebite nebesa, ako iščeznat nekite, slunce to i zvezdi. Lomata planinite, Bog skrase vsjakoga. Tiha noć, svjata noć, psička zemlja, Сина си е пратил, сина си е пратил.
Nech pred očami te zastávam.
всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град, дали дов малък е Битлеем, но е на радост, на мирносител от Бога благословен. Там пламина, там на окон къщи, това е бедно село. А в селото малка църква, в църквата е Бог. Малко село, душа да радост не земна, всеки новороден. Майко, моли се, Бог да направи църква и твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне сото. Който сърцето си днес отвори, той става Битлеем. Святият Дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Христова
se исцелявам. О Исусе, ти вървиш пред мен. Алилуя, всичко ти ми даваш, давам аз сърцето си на те. Винаги сърцето ми той алилуя ще звучи. Кръвта Христова Amen.
то не губи Божия си. За те и тъмни с алилуя, амин. За те и алилуя, амин. Се молиме сега, нуждите казвайте. Тия неща показват, че силите небесни се разплащат. Преди около една година ли беше, аз чух глас, вулканичната дейност на Земята се активира. И вулканична, и земетръсна. Но аз искам да ви припомня, 69-та година в Индонезия бяха избити 250 хиляди. По-голямо част от тях християни. И от тогава Индонезия, ама толкова страдания там става, ви слушайте, наблюдайте, ще ви. Цунами, изригвания, вулкани, така че кръвта на тия християни вика за отмъщение. Тия, които са избити в България и тяхната кръв, и тия, които са избити в Русия и Съветския съюз, биха за отмъщение. Не може. При Бога всяка капка кръв ще бъде изискана от човек. Това го казва Исус. От Авел до Захария. Някои смятат, че това е бащата на Йоан Кръстител, които го убиха. Кръвта на праведните ще се изиква. Това е Божий закон. И затова тия, които посягат на християните, да си правят сметка. Ами сега ще се молиме, защото казахме днеска по-малко, ще събереме. Хората имат бъдни вечер, празнуват, ще съберат домовете, ще правят там. Питки, ние казахме за късмета, че късмета е демон. И това е някакъв демон в древността, където хората са изхвърляли децата, рожбите, в огъня, да изгорят, за да им върви в живота, за да имат късмет и така нататък. И хората се поздравяват сега, без да знаят какво правят. Късмет. Късмет. Също така казахме, когато се поздравявайте, не казвайте честита Коледа, защото народа знае, че е честита Коледа, но той е свързан с Коленда. Езически празник се изгрева на слънцето. Или други го свързват със свети Николай. Нали, за децата е раздал подаръци. А истината е Рождество Христово. И ние християни трябва да се научиме, когато ни казват честита Коледа, честито Рождество Христово. И ако ни слушат, да обясняваме, че на този ден се е родил Исус Христос. Защо празнуваме? Да питаме, защото много хора в нашия народ загива от липса на знание. Макар че сме с претенции, че сме много културен народ, много велик народ, не знам колко велик, обаче виждаме какво става вчера, чухме, в техното село нема. Не, днеска чух един брат каза, около 1000 къщи нема църква. Нема църква, нема християни. Каква християнска държава? Каква християнска? 1200 свещеници има в България, а в коя беше там?
тая царицата, дето дойде от Етиопия. В момента има 12 000 действащи църкви. 12 000. В България са 1000 и те не са действащи. Те ли са действащи, има един човек и двама души. Да се молиме Господ да се смили над България, защото кръвта вика за отмъщение. Идват лоши времена, виждате какво става. Народа роптае, той не си дава сметка, че точно това пък Господ мрази роптанието. И това роптане, което евреите роптаеха и мармореха там в пустинята, ето това Моисей ни докара тук, за да ни измори в пустинята и Бог му каза, върли ги сега в пустинята. Върли ги там да ги измора, това, което говорят. Оле, не, ще умрем от глад. Умирайте от глад. Това е. Имаме, али малко, се отклонявам да познавам един човек, че вие знаете, че има такива свещен смях и се смеят, там и се крекат и мой първи братовчет, Петър, отива на гост. И по едно време почва да се смея. На масата седат, почва да се смея, ха-ха, смея се и легна, вика на кривата и смея се и умре. И ние казвам, е, умрах на смях. Внимайте, познавам човека, две момчета има. Е така, залитаме наляво надясно и не знаеме къде вървим и къде отиваме. Господ да ни е на помощ. Но това е Рождество Христово. Родил се е нашия Спасител. Да не се срамуваме, да не казваме и да поздравяваме. Съседи, атеисти, комунисти, честито Рождество Христово. Па той да отговаря какво си. Честито Рождество Христово, комшия. Те може да говорят, нали, като на Възкресение Христово, къде е. Ще го видите къде е, като му дойде време. Така, казвайте нуждите, тук нема бележки и сестра Цецка. За моето изцеление. За твоето изцеление, за Ники. Има ли Ники за тебе да се моли? За изцеление, за него. За благословение. И изцеление. И за изцеление. Панчо, за тебе ще се молиме. Кире, за твоя син Кирил. За Кирил и за съпругата. И за, за тя кой е болна? Елена. Не е болна на... На стинка, грип. Не, не, няма болест, нещо духовно е болна. А, има духовен проблем. Да. Кажи... Аз може ли Бога да прославя и една нужда? А, може да. Казвам. Ами, искам да благодаря на Бога, че ме защитава на последните, особено последните две седмици от полевици. Една кола вчера ме опази от нея да не ме блесна от глутница, кучета. От... Благодаря на Бога, че ме пази. Глутница, някой ми казаха също, че нощно време е имало и София глутница. Едно време имаше такива при враги в общината, направиха им там. Говорим о Гропи, къде беше, забраха и кучета, сега пак се навали. Да ни пази Господ. И от кучета, и от каквито и да. Други. Но ако може, нали, и за мен се помоля, защото и миналата седмица, и тая нощ. Според мен това е демонично нападение, задух. Получава някакъв задух, като се събудя, аз преди съм имал астма. И вярвам, че Бог ме беше изцелил, защото две години или от една година не съм имал оплаквания, обаче а, да. И киселини имам от стомаха. А, може, храна. Е, а като отида на лекар ми казва, имаш чисто дишане. Е, не, това е дух. Но между другото да знаеш, не, че астмата е сексуален демон, който може да е наследствен. Ако гледаш порно, ако гледаш тия там, приегават Big Brother и Виса, оттам може да ти дойде, защото те всички са натоварени. Всички са натоварени. Няколко души вече изповядат пред нас, няма да казвам имена, че имат, когато гледат тия филми, след това имат нападения, физически чувстват, че демона идва и ги почва да ги опитва, няколко сестри. Почва да ги опитва и го чувства само физически.
Дейвид Утрисън казва това. Най-големият грях ще бъде това. От телевизора ще се материализират деховете, бесовете и ще атакуват мъже и жени. Затова по-добре навънка телевизорите. Вие си гледате само новините и тия да ги гледате тия. Не знаме кой излиза от там, от тия порнографски филм. Освен това, на мен ми откри. Дископати, коксартрози, болки в гърба, в кръста, е в резултат на сексуални демони. Оттам идва сексуалните демони. И те трябва да се гонят. А освен да се гонят, трябва да се изповядаме и да ги оставим. Който е вършил такива дела, да каже, Господ няма да му се разсърди, няма да го убие, но ще каже, това правих, това правих. Милост Господи, защото ако четеме решенията там на Православната църква, те са страшни. Заблудство 6 години епитимия. 6 години няма право да взема причастие. За прелюбодейство, когато прави секс с семейен човек, семейна жена, осквернява брачна постелка и се наказва 15 години. 15 години. За убийство 15 години. За прелюбодейство 15 и за убийство пак 15. Това е решение на Вселенски събор. А ние, но сега вече, както е казал там един свещеник, прелюбодейството грях, а смъртен грях ли? И той отговори, ми по-рано беше, ама вече не. Вече не, ама пред Бога си е. Си е, защото там Исус син Сирахов казва, ти, който си осквернил брачна постеля и си вкарал под проклятие семейство, как ще се оправдаеш пред Бога? Хората вика, да, то нищо не е. Защото повечето верват на Дънов и Дънов пише там в неговата Библия, прелюбодейството не е грях, то е разнообразие в любовта. И да лови сте, вика, да, то е разнообразие. Разнообразие в любовта. Добре, ще се молиме за брат Ясен, за Лора, ще се молиме по-сериозно. Абе, аз не разбрах ти какво работиш ли, какво правиш. Учиш ли, какво правиш. Не съм нищо. Нищо. А с какви хора се събираш ти ми, когато ще се прикиваш? Имах ни приятели, но сега не се виждам с тях изобщо. Приятели. Спомни си какво каза в събота, нали, какво представляват и те натоварват тия приятели. Ами внимайте с какви се събирате. Лошото общество разваля добрите нрави. Лошото общество, събереш ли се с лошо общество, народа казва, скъп се събереш, такъв ставаш. Такъв ставаш. Ние обаче събираме с тях, за да им помогнем, да ги спасим, да ги изцелим. Но ако те не искат, апостол Павел каза, погори с такъв човек веднъж, два пъти, три пъти и се отстрани от него. Отстрани се от такъв, който не иска да слуша. И това е грешка на днешните християни, че ние си казваме, Господ ще ме пази и отиваме там, където не ни е мястото. Тето казва, сега, нали ви казах, че тъз свети от Златоуст, тълкование на Евангелието от Матея. Християните отиват, вика на конски, надбягва не иска Господ да ги благослови. Но там няма да ги благослови. Ели на театър там, да се кълчат на театъра, да се разголват. И ако некой е искрен, нали така пише, той е светия, ще трябва да призная, че нито на стадиона, нито в театъра, нито на цирка, нито където и да е, нито в кръчмата, където се лигават певиците, не се чувства удовлетворен. Това е. Но младеща се лъжи, сега ще отидем там. С
Ще викаме, ще крещиме на стадиона. Прибира се пак не от добре. Мир и спокойствие и радост има само при Бога. И затова ние ни мързи директно да си кажеме, да застанем пред Бога, да прочетем 2-3 псалома, да прочетеме нещо от писанието, да се молиме половин час и тогава ще видите, че нещата се оправят. Настава мир, идва радост, почваме да пееме, да си тананикаме тия песни, които ги пееме и идва радост. Или отиваме на църква, общуваме с хората, търсиме общение. Но писано е, ще дойде отстъпление и то идва. То идва, лека по лека се настанява различни ереси. Тази вечер слушах там, не знам каква веща, Соня някаква има, проповедничка православна, която прави на пух и прах педицатните християни и говори пълни измислици и лъжи. И тази жена хули Святия Дух и не знае на къде е тръгнал. Строго православна, пастирите държали змии в ръцете си. Така държали змии и доказвали на пасовите, ето, държа змии и те няма да му хапат. И обяснява. А окрудителите на змиите твърдат, че уния змии, които познават човека, не го хапат. Ами, айде да я запознаваме с една змия, да си я пусне въглото. Отровна. Отровна. И тя няма да я хапи, защото тя ще я познава. Ма пълни глупости. Тия, които говорят езици, бърщолеват езици. Това е хула против Святия. Бърщолеват. Аз съм свидетел, мой колега се подигра с говорене на езици. Ола, вика, и си мислят, вика, че говорят езици. Налага нещо тук за гърлото и Асенчо умря. Ама къде ще отиде? Защото който казва се подиграе със Святия Дух, какво става? Ни похули, нито на този свят, нито на този ще му се прости. Нито на този ще му се прости. И това е, ще дойдат такива, аз го казвам, аз съм го казал много пъти и сега го казвам, нали, чух една сутрин, ясен глас. Ясен. Неделните училища, децата ще бъдат заразени с опасен парисейски квас. Запомнете какво ви говоря. Защото пастирите казват, за какво ли е вероучение? Имаме си неделни училища. За какво ли е вероучение? Дали? Ето аз съм говорил с братята пастир, ние си имаме неделни училища. А в тия неделни училища, във всяка църква, учителките, учителите настройват децата срещу другите християни. Да. Ако са православни, ще ги настроят срещу евангелисти, срещу пересяти. Ако са пересяти, ще ги настроят срещу православни. И децата се заквасяват с това хват, че те са, от тази деноминация, са най-най-правите. А истината е, че сме най-най-грешници. Православни грешници, евангелски грешници и католически грешници. Това е истина. Е, има канонизирани светии във всяка църква. Ама те как са, така ли са живяли като нас? Така ли са живяли? Те са светели с живота си. С смъртта си са прославили Бога. Прославили са Бога, не са прославили. Ние сме такива, ние сме инаки. Аз ви казвам, това съм го изживял от опит. Наистина това икуменическо движение, където съществува техната задача е масоните да хванат това движение и те да се командири. Те винаги се стараят да го хванат. Но общението на християни от различни деноминации е угодно на Бога. Абсолютно съм сигурен. Защото направихме такова събрание. На времето, 74-та година, може би беше, поканихме християни от всички съществуващи в София деноминации. Лютерани, баптисти, методисти, конгрешани, пересятни, Божия църква, адвентисти, православни, католици, католици с източен обряд. Да.
И хората дойдоха. И като започнахме да се молиме, такова помазание ни напали, че ние не можем нищо да правим, освен да викаме Алилуя. Само викаме Алилуя. И това Алилуя е така върви из църквата и такава сила ни изпълва. Угодно е на Бога това събрание. Ама не на края там да дойде един другар от партията или от масоните, да кажа, аз ще ръководя това събрание. Ако той почне да го ръководи, знаете какво ще се случи. Затова не слушайте тия, които ви настроят срещу другите. Тие са такива, ние си иначе. Всички сме грешници до един. Всички. Начало с президента и патриарха до един българите сме грешни. И трябва да кажем, Господи, помилвай. Помилвай. Няма такъв, казвам. Ми извикли, казвам, ти ли си писал мирния договор? Аз. Абе, аз там се намирам на много места. Да викам, аз се намирам. И тогава какво да правя? Ето, генерала каза, че се намира на много места в мирния договор. А как може тия женоре там, дето сега проповядат, те били светици. Какви светици? Какви светици сте? Господ само да не ни покаже, да ни разкрие кирливите лиди. И така благодарим на Бога, че Бог не дойде за светиите и за светиите. Той дойде за грешници. Да помните, затова ако сте грешници, вярвайте, че за вас дойде. За вас дойде. Исус го казва, не съм аз. Не съм дошъл да призовава праведници на покаяние, а грешници на покаяние. Дошъл съм да намеря грешници. Дошъл съм да намеря изгубените овци. Изгубените овци. Да ги намеря и да ги приведа към покаяние. Добре, други, сестра Цецки, кажи. Нека да се помолим и за моя мъж Цеполи. Васил, да се помолим, да е миналия път, мислим да го кажете, не го казах, обещах на жената, една здрава дружба, има случай, което не се развива. На 7 години, а като за 5 години не може да говори. 7 години. Не може да говори. Родителите? Родителите венчани ли са? Да, да. Кръстени ли са? Абе, те са всичките християни. Те са християни. От малцинството са всичките християни. Обаче не сте... Абе, ние вчера бяхме при едни такива, дето. Една вика, има 6 деца да живе до църквата на Бунина Звада, 6 деца. Възъми е починал. Димчо е питал от кого са тия деца ми, от един мъж. Кога починал люди? Преди 10 години. А това на колко е? На една година. А дали е бил мъж този? Е, не знаем, ама става проче, той е починал преди 10 години, а тя има дете на една година. И тогава вече е една, ама това дете от друг. Еми така са, за съжаление, това е истината природа. Дете от друг. И това е родено от грях. Ти кръстена ли си? Не съм. Венчана ли си това? Не съм. Еми, не може, разберете ли. Всичкото това зло идва върху този народ, защото си мисли, че това нема значение, онова нема значение и цялата Библия нема значение. И само има значение техните желания и техните вкусове и техните страсти, те имат желания. Това има значение. Тя признава, че сина й, който си гледа сам детето, жена му го оставила. Той не е пописал с жена му. Тя го оставила, била е невярваща, когато се оженила, той вярващ. Тя ги разбира тия неща и вика сега, вика сигурно заради тези неща на детето се връща. Той си гледа за детето, тя го е изоставила, след като се е разбила така. И казва, знам това, че помолете са, вика, ето той вика, вече не ходи и на църква, тя от деца ги води, от малки, от много малки ги води на църква, тя се знае. Ама да ги води, ама ако не са кръстени, колко ще да ги водите? Тия деца трябва да бъдат кръстени. Ели обрязани, щом са от малцинството.
Ако не е образнало детето, ако не е кръстено, то е отстранено от Бога. И тя го води на църква. Води го на църква и вика, аз го вода на църква. Ами като го водиш на църква, кръсти го. Ама не, нашата църква не кръщава. Ами си идеш в друга, дайте кръщава. Кръсти го, разберете, деца, които не са кръстени, са отстранени от Бога. Господ не ги познава. Те са отстранени от Божието семейство. Освен, ако двамата, казва апостол Павел, ако двамата, мъжа и жената са кръстени, благословени, венчани, тогава детето е под защита на семейство. Но единият не е кръстен, он не е, те не са венчани. Родено е по втория начин, нали? като дете на блудни. Страшно е Словото Божие. До Стария Завет 10 поколения. Дете, което е родено от блудство, носи върху гърба си 10 поколения проклетии. Но в Новия Завет не е така. В Новия Завет Господ дава шанс на човека, като се кръсти, отричат се, отсичат се тия наследствени проклятия и то става член на Божието семейство. Разберете го това, аз знам, че е масово по-евангелски да се молим за това. Кръстено ли? Не. Децата, родителите, венчани са? Не са. Ми нема да стане, разберете го. Нема, аз искам да стане. Ама Господ няма да го направи, той няма да отстъпи от Словото. Ако беше така, нямаше нужда изобщо да се кръщава. И отговор на такива хора е, па той вика разбойника на кръста, нито беше кръстен, нито. Откъде знаеш, ами ако е бил кръстен? Пише ли някъде, че разбойника на кръста не е бил кръстен? Не се знае дали не е бил кръстен. Ама и да не е кръстен. На него Исус му каза, днес ще бъдеш с мен в рая. А на мене не ми е казал днес. На тоя дето ще се молим, не му е казал днес. И щом не му е казал, трябва да изпълни думите на Исус, да се кръсти. Който се кръсти, ще бъде спасен. Така говори на тия хора. Ние се помолим за това сами. Но да ги поведе Господ, да ги заведе, да станат членове на Божието семейство. Казвам и за всичко. Тя знае, че и до тук и до това поиска. Тя казва, че ще дойде някой. Ми да дойде. Да дойде да поговорим. Това пожела тук да се помолим. Тя ме помоли, вика ми, вика добре ще кажа. Да не си ли кръщавам? Брат Томи е от Божия църква пастир в гара Елин Пелин. Детето му се ражда с аномалия, нема връзка между дебело и тънко черво. И то му казва докторите 9 дена да издържи и ще умре. И Добринка сънува сън. Кръстете детето. А той е пастир. Кръстете детето. И то ми е проповядвал същото, че не трябва да се кръщава деца. Отива, али той ми го е разказал. И той го е по там телевизия. Това беше. Може ли да се кръщава? Не, не, благовестие. Ние като бехме. Център груп, той го свидетелства пред център груп. И той взима доктор Темешки, професор Темешки, дайте ми детето. Той казва, детето ти ще умре от дома, нямате системи, нямате условия. И ти казва, че умре след 9 дена. Дали ще умре тук в Пирогов, дали ще умре дома, какво зачели? Взима детето, занася го на Петър Берон в една православна църква, кръщава го свещеника, бебе! На 5 дена носи го на дружба, аз като го видя, то беше сиво. Лицето му беше сиво като земя. И го попитах, Томи, можеш ли сега да кажеш, Господи, това дете, което ти ни даде, аз ти го давам на теб, направи с него, каквото искаш. Мога, кажи му. Мога. Прибират се вечерта, една комшинка казва, той е някакъв чай да даде на детето, дава на детето чай, то почва да пие чай и се оправи детето, сега е мъж на 2 метра. Това е мъж на 2 метра. Е,
тоя пастир от Божия църква си кръсти детето. Ама защо? Ма защото беше назор, иначе нямаше го. Защото беше назор. И така сме всички българи. Когато видим зор, айде търчиме при го. Той беше послушен на това откровение. Затова говори на тия хора и го давай това пример и го разкажи, ако трябва и на Евгений, ще му го кажем да пита Томи. Говори с Томи какво направи с Самуил, когато беше на 5 дни, как го кръщи. Ето това е едно от анатемите и той има проблем, нали? Той е много към мене е добър, учтив, нали? Приятели сме. Но хората, които проповядват, да не се кръщават, попадат под проклятие. Това е истината. Те са под анатеми. Има 20, един списък, само ако сета ще ви ги донеса. Който проповядва, да не се кръщават деца, е под анатеми. Знаете ли кой е анатеми? Отлъчен от църквата и отстранен от Бога. Който проповядва, че е Дева Мария, Света Богородица, е родила още синове и дъщери, той е под анатема. Който проповядва, че Исус е бил само човек, той е под анатема. Който проповядва, че той е бил само дух и привидно е бил човек. Всичко това е под анатема, защото има такива, които това проповядват. Ерес. Искам и да кажа на тия там, от те ни слушат, на Петко в Англия, който проповядва, че Исус е възкръснал в събота, е под анатема. Каква събота? А съботяните измислят, че Исус бил възкръснал в събота. И така нататък, ние трябва да проповядаме това, което е. Според символа на вярата, да проповядваме което е Божие Слово, пълно Божие Слово, чисто Слово. Моля ви се, молете се за моето дете. Кръстено ли? Не. Си кръстено ли? Не съм. Венчали сте? Не сме. Съжалявам. Няма да съм. Съжалявам. Аз знам, че ще кажат, ама вие не сте милостиви. Ама точно това е хитростта на лукавия. Не се бой. Не го кръщавам, а ние се молим, Бог ще го спаси. Няма да го спаси. Не го кръщавай. Не се венчавайте, нема проблеми. Бог ще ви благослови. Няма да ги. Няма да стане. Отберете. Ама, той е пълен парадокс. Значи, отхвърлете Божията благодат, отхвърлете... И ние ще се молим. Кръщаването, ами и той Господ, защото има простив. Прав. И това... Цвети, извинявай, ние си имаме достатъчно грижи и достатъчно грехове да ни прощава Господ, да тръгнем еретици и разни други, да се молим за тях. Съжалявам, ама много сме се засилили. Всичкото уредихме, всичките грехове са ни простени, вече сме в Царство Божие и почнахме да се молим и за еретици. Съжалявам, ама просто прекалявам. Кажи, брат. Без да ти иски, можем да се молим. Да? За атеисти можем да се молим. Да ги докарат на покаяние, но за изцеление няма да стане. А за благодат също няма да стане. За кой? За благодат. Е също. Да ги благослови. Как ще ги благословите на дявола? Да, на атеисти. Ама как ще им даде благодат? Те говорят, че Исус не е съществувал и ти искаш просто да дадеш благодат на тия тигри. Няма да стане, бе, момче. Как ще стане? Президента искаше да се молим, вярваше, че Исус е Син Божий, искаше да се молим за тебе. Аз съм атеист. Не вярвам. Да се молим ли за тебе? Не. И той умре. И да се молим пак ще умре. Да. И се отиде като атеист. И после види, сега като е там, сега е видял, има ли го Исус Христос или го не? Да. Нема да стане. Нема да стане. Ще му дам търговече. Искаш ли да се молим в името на Исус? Не. Аз искам да се молим в името на Бахай. Отиваме тук на Зимо. Едно момче, 25-6 годишно лежи, парализирано. Момче, искаш ли да се помолим за твоето изцерение? Искам. Но изцерението става, като се помолим в името на Господ Исус Христос, на Твореца на Вселената. И тогава
той заповяда на Святия Дух и те изцерява. Искаш ли да се помолим на Бога в името на Исус? Не. Ако ще се молите в името на Димитър Благоев, съгласен. Ето пред Бога ви го. Викам, те ме бяха заведи там един брат от 50-та църква. Ама брат Петър, не може да се помоли. Ето той Димитър Благоев е умрял, бе. Какво ще направи Димитър Благоев? Същото. Той е професор Чавдар Търгович. Абе Чавдар е баха е умрял. Библията пише, не се молете на умрелите за живи. Не се молете, има стих такъв Библия. Не може умрелите да помогнат на живи. Не, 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 той е бил велик борец. Велик борец е, ма ето резултата е такъв. И като се молим, само си губиме времето. Няма да стане. Вярваш ли, че Исус си Божи? Вярвам. Ще се молим. Ето Димче ви каже. Вярваш ли, че Исус е Син Божи? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Тогава да се молим? Да. Еми, че се молим. Тогава ще се молим. Искам да повярвам. Искаш ли да повярвам? Не искам. Отминавай го. Отминавай го. Така че не ги предлагайте тия хора. Товари се в църквата и тук идва напрежение в църквата и си краде благодата и няма благодат. Защото е писан. Полен ли е някой от вас? Нека се моля. Страда ли някой от вас да призове църковите презвитери да го помагат с Господ? От вас, а не е писан. Страда ли некои от богохулниците? Нека се моля. Страда ли некои от антихристите? Помажете го с масло. Нема да става. Нема да го мажат колко ще... Нема да става. Добре, се молиме за Васил. Добре да се изправим. За моя брат да се помоля. За моя брат. А Божидар за брат му, за семейството, за братя се, за сестрите си, за бащите ви, за майките ви, за тех може да се моли. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ти си ни призовал, благодарим ти, че си пратил Святия Дух да ни помага. Благодарим и ти, Души Святи, за всичките откровения, видения, самовидения, всички дарби на Духа, които си дал на християните в днешно време. Благодарим и ти, Господи, на силите, че си дал Евангелията на апостолите Петър и Павел, на Матей и на Йоан, за да може тия четири Евангелия да дойдат до нас и ние освен чрез личното действие и привличане на Божия Дух да бъдем разумявани и чрез писаното Божие Слово. Помогни ни да не се отклоняваме от Него нито наляво, нито надясно. Помогни ни да не отхвърляме отделни части от Писанията, но да вярваме, че всичкото Божие Слово е Боговдъхновено за полезност, за поправление, полезност, за поправление, за наставление, за изобличение, за да може Божия човек да бъде употребяван за всяко добро дело, което Господ иска да употребява уния, човеци, които уповават на Бога и които изпълняват писанията, които се съобразяват с писаното Слово и с откровенията на Божия Дух. Ние те молиме да даваш откровение на църквата, да ни разкриваш намеренията си. Молиме ти сега за брат Христо да го благословиш, помилваш, да му дадеш здрави и сили и целият му дом и род, за Лора да й цариш съвършено. Господи, благослови я, помилуй я, изцери я и опази я да не залита наляво и надясно, да не погиби душата си. Молим ти за Панчо, благослови го, помилуй го, пази го, благослови съпругата му, дъщеря им, баща му, майка му, благослови брат Тодор и неговия дом, дъщеря му,
и целия му род. Моля ти за съвършено здраве и царение на брат Тодор. Милост за Ясен, Господи, благослови го. Освободи го, ако нещо отворил вратичка, ти си го изцелил от астмата. Но сега те молим, Господи, ако го атакува този демон точно на Рождество Христово, да смъмреш този дявол, да напусне духа, душата и тялото на брат Ясен. Изцели го и помилвай го и благослови го, Господи. Молим ти за сестра Цецка. Изцели, Господи, зъбите, изцели колената и ставите, изцели я духом и тялом, съвършено здраве и дай. Благослови брат Николай, Господи, помилвай го. Бъди с него, Господи, ръководи го, пази го, промисли, Господи, за работата му, изцели го съвършено, изцели синузита му, премахни болките в главата му. Господи, помилвай го, благослови го с подходяща работа там, където е в работата, благоспява. И ние те молим да го благословиш с другарка в живота, да си намери съпруга и да създадат едно благословено християнско семейство. Господи, благослови брат Кирил и неговата съпруга, сестра Елена е болна, има демонични атаки. Ние те молим и за целия този дом. Господи, благослови брат Кирил, укрепи здравето, силите му. Моля те, Господи, за сестра Елена, милостори над сестра Елена, развържи освободи от нападенията на лукавия. Мир и радост дай в душата й, развържи от този дявол, който я атакува, ако е по наследство, покри наследствената обремененост от твоята кръв. Ако е клетвала заклинание на противници на врагове, моля те, Господи, да разрушиш клетвите и магиосническите заклинания и тя да бъде освободена съвършено. Моля те, благослови и сина им Кирил и го развържи, освободи от демона на хазарта. За човеците е невъзможно, но за Тебе всичко е възможно, Господи. И този демон на хазарта е много силен и държи в ръцете си милиони и милиони човеци по лицето на земята. Но Ти можеш да освободиш Кирил. Можеш да го накараш да свести и да се опомни и да го освободиш от този демон, който владее волята и ума му. Милост, Господи, и за Владимир, молим Ти да му дадеш съвършен мир, да го освободиш духом и тялом и всички болести, зли, нечисти духове, да напуснат духа, душата и тялото и да отидат там, където Бог е предал място за тях. Господи, смири се за Божидар, помилвай го, благослови, благослови неговия брат, води го към спасително покаяние, благослови го с вяра. Моля те, Господи, благослови сестра Красимира, развържи я, освободи я и цари я, освободи от дявола на алкохола, помогни да захвърли алкохол и цигари, да бъде съвършено свободна. Молим те за нашия брат там, който има проблеми с родителите, които вярват на този еретик. Господи, той не може да изфърли тия книги на родителите си, но ти можеш да го защитиш, ти ще опазиш. Благослови, Господи, сестра Гинка, мир и радост дай душата и царение на колената. Молим те за Димитър, нейния внук, опази го от атаките на лукавия. Господи, смили се, моля те, помогни му и свърши го с вярващи приятели, да не му влияят нечестиви приятели. Развържи го от атаките на лукавия и пусни го на свобода и цари духа, душата и тялото му. Милост за сестра Цецка и за нейния дом. За Васил, който е болен, предстои му операция. Молите, Господи, прости греховете на Васил, освободи го от всяко проклятие, от клетви, от магиоснически клетви и заклинания.
Благослови, Господи, и синовете й, Антонет, в Германия, пази го от всяко зло. Пази го, Господи, да не се заплете някъде в някоя ерес, да не се отклони от чистото и пълно Евангелие. Пази го от жените в Германия, да не се заплете и да погине душата му. Моля те, съвършено здраве му дай, физическо и духовно. Молим те, Господи, и за Иво, брат му, помилвай го, освободи го от демона на алкохола и на цигарите, ако не си спомням дали не пуши и цигари. И неговото семейство благослови, и съпругата му благослови, и дъщеря му благослови да бъдат здрави и благословени. Господи, молим ти сега за брат Димчо и неговия дом, благослови Димчо и го утвърди със сила отгоре, употребявай го на Божията нива. Някога ти го предупреди и ми каза чрез мене, че искаш да го употребяваш, но трябва да бъде послушен и да не се съобразява човешки мнения и философии. Молим ти за брат Явор и за неговия дом, за съпругата му, за другата му дъщеричка, Господи, освободи от цигарите. Моля ти целият този дом да го осветиш, да го опазиш, да ги цариш. Господи, смили се за този дом. Господи, молим ти за брат Николай и за неговия дом, за сестрата Менушка. Радваме се, когато чуваме, че ти си го защитил и опазил. И не само не са го съкратили, но са го повишили в работата. Но те молим за дъщерите му, Господи. Молим те за Кристина, която има голяма нужда от теб. Да я развърши, освободиш от насилията на дявола. Да я освободиш от това дух на внушение и самовнушение. Развържи, освободи и цария, Господи. Освен това, тя има и проблеми със здравето и цари. Костите и ставите й, дух на диабет, в името на Исус напусни тялото на Кристина и цари я, Господи, от диабета, за да се прослави името ти в живота на това младо същество. Молим ти за Емилия, Господи, ето. И тя и аз усетихме, че ти я докосва със сила отгоре. Ние те молим да я облече със сила отгоре и да се разпръснат нечестивите и да млъкнат духове на шизофрения. В името на Исус да напуснат духа, душата и тялото и тя да стане и да прослави името ти в голямо събрание. Моля ти и цари и помилвай. И благослови и Теменушка. Господи, помилвай я. Пази я, Господи, защото е трудно, трудно е. Народа казва, болен ли си бил, болен ли си гледал. Моля ти да благословиш този дом. Сега те молим за дома на брат Димчо, за баща му Димитър. Води го към спасително покаяние и цари сестра Вани и дай съвършено здраве. Молим те за съвършено здраве на Гергана. Молим те да опазиш Красимир в Виена от зли приятели, от лоши приятели, да го опазиш в истината, в вярата и да благословиш и съпругата му Даниела. Господи, молим те за брат Джорджи в Пиландия. Ние ти благодариме, че той изповяда, че след молитвите в Боле на Ливада ти си чул молитвите ни и си го благословил с нова работа. И там тая нова работа, поляците го уважават и почитат като Божий син. Господи, благослови тия поляци за това, че са приели един твой ученик, да не загубят наградата си, но да получат ученически награди. Слава да бъде името ти. Молим те за Валери в Германия, за тримата им синове, за Юра,
и за тримата и момчета, Господи, и ето ние прославяме името Ти и се радваме. Той изповяда вчера пред мен от телефона и каза: всичко в моя живот ми мържише наопаки и на зло, никъде не успявах. След молитвата на Болина Ливада, след помазанието, всичко върви на добре. С каквото хвана успявам. Господи, благослови този човек и тримата му синове, благослови и съпругата му да намират благоволение, както и той казва: приеха ни с недоверие германците, но сега ни помагат, като че ли сме техни принцове. Молиме те, Боже, така ти искаш човеците, християните да се отнасят ни към други. Благослови, молиме те, и Хавина. И тя изповяда, че след молитвата си е намерила най-подходящата работа. Благослови баща и майка и баба и дядо й. Господи, промисли за нея да си намери другар в живота, да се ожени, да създаде семейство. Ето тя желая да има семейство. Моля те, Господи, да благословиш брат Методий в Америка и двете му дъщери. Благослови ги, помилвай ги, пази ги по пътищата. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови всички наши брати и сестри в Испания, в Германия, в Франция. Молиме Ти за Валентина, Йорданка, в Лион. Молиме Ти, Господи, да ги благословиш тех и тримата и синове, и Ева, дъщеря и на Йорданка. Молиме Ти, Господи, и за тази жена Андрей, която Ти и цари от рак на белия дроб. Благослови нея, съпруга и дъщеря и зети и цели им дом и род. Господи, помилвай нашите приятели, моите приятели в Кипър, където ме приеха като истински техен по-голям брат и ми слушаха. И обиколихме Кипър в 5 градове и навсякъде се молихме, и Ти си се прославил, като си изцелил тази жена от турския етнос, която беше болна от рак на кожа и кости, искаше да самоубива. Благодарим Ти, че се е върнал от смърт в живот. И га слушаме тази вечер лъжите на тази Соня, че няма никакви царения по евангелските църкви. Моля Те, Господи, Ти да й отвориш ума на тая Соня, да спре да бащолеви глупости и да клевети Твоите синове и дъщери от католическите евангелски църкви, за които Ти си умрял. Да й покажеш колко високо се е издигнала и колко дълбоко ще падне, ако не спре. Сине Давидо, смили се за нашите братя в Гърция. Молиме Те заради. Трудно му е с тази парализирана майка, сестра Иванка, но му давай сили и здраве му дай. А и сестра Иванка й освободи съвършено от лукавия. Освободи я да не кълне, да не роптае, защото Ти няма да й цариш, докато тя не годува и роптае. Помогни й да се смири, за да стане от количката. Благослови ги с мир и разреши проблема им там с гражданството в Гърция, да им дадат гражданство, за да могат да се ползват от услугите на Гърция към онези, които са инвалиди. Молиме Те за тия деца в Карловско. Господи, 120 души с психични отклонения, увредени, и всичко това е жътвата на греха. Ние знаем, че нищо няма да стане без Твоето знание и че Ти няма да допуснеш, ако родителите и прародите са живяли благочестиво пред Теб, да се стигне до това състояние. Но ние Те молим, и тези отрудени и обременени същества, смили се за тях.
Молим и за персонала, дай му сили, дай му любов към тия нещастни хора. И молим и ти за управниците, да не мислят само как да увеличават заплатите си, но да промислят как да се дадат средства и за тия хора да се изхранват. Те не могат да работят, но трябва да ядат. Защото си казал, който не иска да работи, не трябва да яде. Но те искат да работят, но не могат. Молим и те, благослови ги и помилвай ги. Сина Давидо, смили се и за това дете, което с нощи го посетихме, което е бавно развиващо се. Служи в сърцето на баща му, да го доведе в църквата, да се помолиме, да се кръстат и бащата и сина, за да дойде Божията благодат върху тях. Молим и ти за тази жена с 6 деца. Тие 6 деца да ги заведе в църквата, да бъдат благословени, кръстени, а и тята самата да бъде освободена от осъждение. А малкото и момченце ни беше, не знам, момиче ни, което се е родило без едно ребро. Молим и ти да го изцериш, да го укрепиш и да живее и без едно ребро. Амин. Защото вярваме, че Адам е живял без едно ребро, когато си го оперирал и от това ребро си сътворил Ева. Молим и те, Господи, да ни благословиш сега по-отделно, като личности, като домове, като църква. Те молим и за църквата, не само България. Молим и те за братите и сестрите в Германия. Молим и те за брат Коста и семейството му, за Иван и Стела. Молим и те, Господи, и за други брати и сестри, за Петко и семейството и в Англия. Молим и те за Никола и Русица в Чехия. Господи, молим и те за това нещастно момче Димитър, което е в Славяново, и майка му, и Велина. Смили си за тях. Молим и ти за сестра Петка и нейният дом, и дъщеря, и целият дом, и цялата църква в Добрич. Молим и ти за Ясен в Америка. Господи, помилвай го. Сине Давидов за Калинка в Балчик, за Йосиф, за мъжа и за дъщеря и за сина и пази ги от атаките на свекървата на дъщеря и. Когато се занимава с окултизъм, бронирай децата и внуците им срещу действието на окултисти и магиосници. Молим и те, благослови всяка християнска трапеза тази вечер, когато ще си спомнят християните за твоето раждане. Моля те да действаш в умовете и сърцата на хората, да се смиряват пред Тебе, да си спомнят за Тебе, да си спомнят, Господи, че тази нощ се роди Спасителя, че в тази нощ, Господи, дойде новата ера на планетата Земя. Амин. Господи, помогни ни, защото милиони хора още не са я приели тая нова ера, само формално приемат календара. Но новата ера на ходене в обновен живот, на приятелство с Бога, мнозина не приемат. Ние те молиме, Боже, смили се над България, над София. Виждаме, че изригват вулкани, че стават страхотни свлачища, катастрофи, земетръси. Опази страната ни от природни бедствия. Молим и те, пази християните, когато пътуват по пътищата от пътно-транспортни происшествия, аварии. Пази всички българи по лицето на целия свят. Молим и те за брат Николай и семейството ми, съпругата му и трите му дечица в Сингапур. Благослови го там, Господи, да се срещне с вярващи, каквито и да са, но да са Твои чеда. И опази го, Господи, както от бедствията, така и от делата на антихристите. Молиме Те, ония наши християни, наши братя, които по целия свят
се намират в затворите, измъчвани, преследвани, бити заради вярата. Двойни, тройни и стократна благодат им давай, за да устояват до край и да светят през вечността, като мъченици за вярата. Господи, благослови ние, които страдат за името Ти, които са вързани по затворите или вързани от нечисти духове. Развързвай, освобождавай, простирай ръцете си и изцерявай, за да млъкне тая богохулка Соня, че никакви изцерения не ставали. Ние те молим за изцерение във всички евангелски църкви, за изцерение в православните църкви, за изцерение в католическите църкви. Господи, да се засрами тая богохулница, че нямало вече изцерения по църквите, а трябва да тичаме там и да даваме хиляди, за да ни тровят с химиотерапия и лъчетерапия, и ето професорите заявяват 1,7% от българите лекувани от химиотерапия са оздравяли. 98,3% са си заминали. Това е силата на химиотерапията. Бог да благослови този професор Аврамов, че е посмял да го напише, да го публикува, за да не мамят хората, но човеците да се обърнат към живия Бог, за да бъдат изцерени. Ние ти благодариме за мирния договор, който ни даде, в който ти от небето изгърмя и каза, който го изпълни, ще бъде изцерен от рак. И ние те молиме, Господи, този мирен договор да се пръсне из България и народа да повярва, за да бъде изцеряван. И този 1% да стане 91%. Да се изцеряват людите чрез силата и действието на Божия Дух. Благодариме ти, благослови ни сега, помилвай ни, Господи. Молиме Те за Боремира, молиме Те за Ценка, молиме Те за Цветелина и за други наши брати и сестри. Господи, помилвай ги. Молиме Те за всички наши брати и сестри в събранието, в дружба, в Болина Ливада, където и да са, на Бачокиров, където и да са, благославяй своите чада. Милвай ги, изцерявай ги, утешавай ги, Господи, спасявай ни, слава Тебе! Алилуя! Накрая те моля за моята сестра, Господи, виждаме, че залита в някакъв религиозен дух е хванала и я настройва против останалите брати, сестри и деноминации. Моля те тия нейни учители да бъдат разкрити, изобличени, а тя да се свести и да се опомни. Говори и на сън, говори и в нощно видение. Моля те да й говориш тази нощ. Господи, помогни! Господи, смири се иззад мене грешника и цели краката ми, сърцето ми, нормализирай кръвното. Господи, аз вярвам, че ти си мощен и силен, защото имаш резервни сърца, имаш резервни бъбреци, черни дробове, артерии, вени, изцерявал си ме не един път. Благодаря ти, в твоите ръце се оставям. Слава да бъде името. Благодарим ти, славим ти и те величаваме, свят Тройце, поклон на святото ти име. Амин. Ако има видение, пробение, казвайте малко. Непрекъснато 2-3 седмици този стих, който аз го прочетох в Болина Ливада и сега пак ще го прочета. Той е 1 Петро 3:8 казва, а преди всичко... 1 Петро 3:8. Да. А преди всичко, това е, нека си вмъкна този стих там. Бъдете всички единомислени, състрадателни, братолюбиви, милосърдни, дръжолюбни, смиренномърдни. И тогава втория стих казва, бъдете изпълнителни на това. Защото не сме такива и затова страдаме. Така си мисля, не знам, може да бъдам там. За сестра Елена, брат Кирчо. Виждам една единица точка,
И пак това, да няма други богове, освен мене. И така, така, така. Едно. Едно. Първата заповед. Да нямаш други богове. Да нямаш други богове. Брат Божидар, за близкито, за общо, за семейство. Едно клонче къснало, едно птиче, обаче като го гледам, не мога да разбера връбче ли е нещо друго ли. Не, птиченце. Брат Васил, не знам от Бога ли не от Бога, може и без операция. Може и без операция, това чувам. Че без операция може. Може това да е Божия воля да отричат, да... Да няма нужда от операция. Да, да отлагат операцията, за да може Бог да ви цели. Аз така е вярвам. За Христина това име е Кост и Стави. Христина за Кости и Стави. А, Христина, да. Видях една тиква от тия бените. Те не е бела сива. Имайте преди, че тиквите може да бъдат лечебни за бъвреци и за други неща. Да. Така че добре, то сега има, има тикви в пазара. Майка иде и вари тиква. За бащата на брат Димчо. Виждам, брат Димчо. За бащата. Бащата, да. А българското знаме, триколярата как се вее, ама навърху му нещо се крие като част от петолъчка. Какво се крие? Част от петолъчка се крие там навърху. Е, ако не знам. Част не е страшно, ама ако е цялата. Не, я виждам цялата. Той не е комунист. Той не е. Нито е бил член. Нито е бил. Ама мога да ги обича, да обича комунизма. Самата идея. За страха вина. Първо видях едно глухарче, което е като пухчета, като го духнеш, то се раз... И след това... Като е презрял... Хавина, хавина. Хавина, хавина. Хавина. В Англия ли беше казваш? И след това пак чувам, един път го чух това нещо. Да изпъл... Когато я молеше за семейство. Да изпълнява наставленията на Евангелията. Там ясно пише кога трябва да е християнка. И за сестра Иванка на брат Ради съпругата му, тия звуковите устройства, разни усилователи. Майка му. Майката на, майка му. На брат Ради. Да. Иванка. Майка. Звуковите устройства имат, старите копчат имат едни плъзгачи за увеличаване на звука. Да. Виждам ли такъв плъзгач се движи нагоре, надолу, нагоре, по-тихо, надолу. По-тихо да се говори. Не знам. Това виждам, това казах. И за тебе ти казах. Добре. За Лора. Лора. Че виждам един лък с запъната стрела, ама не е изстреляна. Просто седи така лъка, готов да я изстреля обаче. Пази Господ, има едни такива дяволчета по телевизора. За Ясен. Виждам пътнически самолет да излита. За Николай, за съпруга, за подкрепа, за изцеление. Виждаме една каляска от тия за благородниците каляските с двама кочияши и двойка коне. Върви. Върви, отива към църквата. За небесната отива. Не знам, може, може и да е за, за това, за женитбата. Защото обикновено те се женят с каляски, ама и, ама и с такова. Да. И с автомобили се женят. За сестра Елена, за духовно и физическо изцеление, Псалом 22. За Владимир, за изцеление и освобождение, виждам го как се качва по стълбата в сградата. Между етажите. На товарва ли трябва да има движение? Гимнастика. Така. За брат Димчо, за благословение, за защита, виждам го, че се е качил в една лодка, грабнал е две весла и гребе в водоем.
домашна църква. Така. За Христина, която страда от диабет, виждам комодски варан, има едни такива влечуги големи. Комодски варан. Дух. Диабета е дух, трябва да се гори. За тази Соня, която проклина християните, виждам един изплезен език и една голяма игла го е пробола. За Ради и за Иванка, за изцеление и благословение, мъж, който коси с коса. За мъчениците на Христос, Псалом 121. И за химиотерапията ми се казва, че е динозавър. Аз имам един въпрос към Панчо. Да, имам един въпрос към Панчо. Това е. Вече каза Псалом, не знам, от православната ли, от синодалното издание, 22-и Псалом или... Кой е Псалом? Псалом от синодалната. От синодалната, да знаят, да. От синодалната. 22-и. Да се изправим, е? Ай, майка ми. Ай, ти имаш лама, мина напред. Лама, напред, напред, не се чува. Видях някаква глава, като на страшна, на някакво животно, подкорът на Елен. Елен е символ на блудство и прелюбодейство. Спирате с блудството и прелюбодейството, ако искате да оздравеете, иначе не става. За брат Димитър ще се помолим, не го видях, одеве там зад колоната. Господи, молим те и за брат Димитър, никой тук, който е влезнал, да не си отиде непредставен пред Твоя небесен престол, а и да не го представим, ти го виждаш, защото знаем, че на всяко място, където са събрани в Твоето име, ти присъстваш и всичко се освещава и всички се освещават чрез онзи, който обитава Божия дом. И затова те молим и да си отидем осветени от това място. Да си занесем благодата и благословението по домовете. И отново тази нощ да си спомним за Твоето идване и в утрешния да се радваме за Твоето Рождество. Молим и те, Господи, да си смилиш на страната ни и народа ни. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата Христова в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.